Церато. Знаеш отговора, но пак питаш всички. Това е церато момент. Това е моментът, в който цератостигма идва като опора. Есенцията на доктор Бах, която помага на хората, изгубили увереността в собствената си интуиция. Тя е за онези, които знаят отговора, но се съмняват. Тя е за онези, които имат идеи, но искат потвърждение от всеки около себе си. За онези, които са забравили, че вътрешната им мъдрост е надежден компас. Какво подкрепя церато? Укрепва вътрешната сигурност, помага за вземане на решения без колебание, възвръща доверието в собствената интуиция, събужда онзи тих, но категоричен вътрешен глас. В това видео аз ти показвам как да разпознаеш състоянието церато и как есенцията помага да върнем връзката с истинското си знам. Ако си уморен да питаш всички какво да правиш, време е да се върнеш към онова, което самият ти усещаш като правилно. Церато е първата стъпка обратно към себе си. Ако искате да се върнете там, си запишете час за консултация. Прекрасен ден!